вечер, колеги. След работа реших да ги пусна в 5:20. 5:15 беше някъде там, не знам. Ще го изложа. Все още летят гълъбите. Както виждате, вече е 6:30. То няма как да видите, но 6:30 вече е тъмно. Не ги знам какво възнамеряват да правят в момента. Все още. И аз не мога да разбера, чак се очудвам. Нито соколи има, нито ястреби на някъде, че да се стряскат. Гледам вече да вземат наистина вече да кацат, защото стъмва се наистина, вече се е тъмничко. Горе-долу по това време такава тъмненка, даже повече се прибраха от джамбулия последните гълъби на това уникалното състезание. Нещо, що не са лети, нека да се жилят. Какво да ги направи? Като има идва отвътре. Тъмничко си продължава да става тъмно. Не мога да им схвана идейките. Това е добре. За тях и за мен е добре. Няма да се отказват горе-долу. Ще имат по-голяма успеваемост за пребиране през деня. Вече се бая тъмничко. Скели. Вземам много да не се обаждам, че не вземам да се стреснат нещо. Има още един заблуден. Бах се заблуденията, е точно шестарката на Дарабани 4 последната. Бъде господин. Найде шампиони. Колко стана часа? Айде бе! Ама! Айде, кое време стана? Сега. На Дарабани чисто на тези дъски. Синия гълъб. Това е общо взето, колеги. До скоро ще ги представим и другите гълъби малко по-нататък. Ще ги разгледате по-обстойно. Това е общо взето за сега. Лека вечер.